на вашите екрани Румен Трифонов. Днес той играе като ляв халф. И това е една новина, която ни предлага старши тренерът на ЦСКА. Силен шут от далечна дистанция и гол! Какво попадение! Никой не очакваше Дани Пеев да отправи топката и Здравко Чавдаров също остана изненадан. Славия повежда в 15-та минута на двобоя след далечен шут на Дани Пеев. Би трябвало ЦСКА да знаят възможностите на Дани Пеев в това отношение още от предишните му отбори. Ето, че сега те подцениха тази ситуация и Славия повежда в 15-та минута на стадиона в Овча купел. Какъв топовен изстрел! Здравко Чавдаров не можа да реагира. Може би и слънцето му пречеше в тази ситуация, защото то пада доста ниско, но тъй или иначе той трябваше да спаси подобен шут. Не бе готов, а и защитата на червените остави Даниел Пеев да стреля от далечно разстояние. Така Славия повежда в 15-та минута на двобоя след попадението на Даниел Пеев.